Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо от вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за гласуването в Европейския парламент на резолюцията за България, от която се очакват резултати. За вице-президентския дебат в Съединените щати, където главен герой бяха COVID-19 и една муха. За българските студенти в Нидерландия и позицията на страната за членството ни в Шенген. За всичко това в този ред след малко. Сега вижте какво друго важно се случи по света до този час. COVID-19 може да се разпространи неконтролируемо в Германия на фона на нарастването на ежедневните случаи. Това обявиха здравните власти на Федералната република. Те предупредиха гражданите да не стават самонадеяни. В Испания Мадридският съд отхвърли частичното блокиране на столицата и още 9 прилежащи общини, наложено заради втората вълна на епидемията. Съдът смята, че мярката засяга основните права и свободи на жителите и тя ще бъде отменена. В Брюксел кафенетата и баровете вече са затворени за най-малко един месец. Принц Уилям и съпругата му Катрин посрещнаха президента на Украина Володимир Зеленски и съпругата му Олена в Бакингамския дворец. Те го приветстваха от името на кралица Елизабет II. Зеленски е на официално посещение в Обединеното кралство. Визитата му е първото събитие в двореца от началото на пандемията. Очаква се Киев и Лондон да подпишат двустранно споразумение за свободна търговия и стратегическо партньорство. Американската поетеса Луис Глюк спечели тази годишната Нобелова награда за литература. Шведската академия отличава за нейния безпогрешен поетически глас, който със суровата си красота превръща индивидуалното съществуване в универсално. Глюк е на 77 години и е носител на много награди, включително Пулицър. Сега печели 1 100 000 долара. Нобеловата награда за литература се връчва от 1901 година. Знаете, днес Европейският парламент гласува окончателния вариант на резолюцията за върховенство на закона, борбата с корупцията и свободата на медиите в България. Какво се случва след като вчера евродепутатите отхвърлиха внесените поправки, отнасящи се за президента и някои други теми? Какво развитие очакваме днес? Ще разберем сега от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Деси, здравей, надявам, че сме заедно. Да кажем, депутатите вече гласуваха, някои присъствено, други дистанционно, вероятно. Какво предстои сега, каква е процедурата и стана ли ти свидетел на нови реакции и коментари по тези теми? Добър ден, Жени. Да, депутатите вече гласуваха. Окончателните резултати очакваме малко по-късно към 17:30 българско време, именно защото в Европейския парламент се гласува и дистанционно, и по имейл, така че трябва технологично време, за да бъдат обработени резултатите. Иначе днес дебати по темата тук нямаше, но евродепутати от различни групи, разбира се, се изказваха във връзка с резолюцията. Имаше много вълнение, както и в България, във връзка с внесените изменения. Както знаят и нашите зрители, изменения, които Европейската народна партия внесе в резолюцията, бяха отхвърлени от останалите евродепутати. Имаше и вълна на недоволство към малтийската евродепутатка, която внесе тези изменения. Но така или иначе, резолюцията остава почти в оригиналния текст, който беше предложен от Комисията за граждански права. В нея се говори основно за върховенство на закона, борба с корупцията, свобода на медиите, но остава и текстът, в който се изразява съжаление, че България не е ратифицирала Истанбулската конвенция. Всъщност има и препоръки за това да няма език на омразата или дискриминация към ромите или към хората с различна сексуална ориентация и се призовава Еврокомисията да продължи да наблюдава страната ни в рамките на механизма за сътрудничество и проверка. А днес аз разговарях с една от вносителките на промените, на някои от промените в тази резолюция, от румънската евродепутатка от Обнови Европа, Рамона. Вижте какво каза български евродепутат Андрей Ковачев и румънската евродепутатка. Това, което видяхме, беше един
партиен текст, създаден от левицата в този парламент и една злоупотреба с Европейския парламент за предизборна кампания на някои от партиите в България. За голямо съжаление, защото, пак казвам, дебата е важен, критичният и обективен доклад на Европейската комисия е много важен за България. Всичките препоръки трябва да бъдат и се изпълняват от българското правителство. Както чухме и от съвета, още ноември месец ще има оценка по отношение на върховенството на закона за всички страни, като в първата петорка доброволно България се е включила да бъде оценена и от страна на съвета. Правителствата идват и си отиват, но тези, които имат най-голямо значение, са хората. Тези хора живеят там всеки ден, те понасят последствията от корупцията и от липсата на ефективност. Те са тези, които би трябвало най-много да спечелят от европейските ценности. Аз съм благодарна на тези хора. Всички ние трябва да им благодарим, че защитават своите позиции. Що се отнася до измененията, всички промени, които предложени от мен и от нашата група са приети, което е голяма победа за нас. И отново насочваме вниманието си към предстоящите избори в Съединените щати. Преди час стана ясно, че втори дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден все пак ще има, но той вероятно ще се проведе виртуално заради продължаващата карантина на президента републиканец. Тръмп обаче заяви, че това е загуба на време и отказа да участва в такъв формат, така че ще се проведе ли формат, не е ясно. А миналата нощ за първи път в словесен двубой се срещнаха кандидатите за вице-президент на Тръмп и Байден. Основна тема на дебата очаквано беше COVID-19 и различното отношение, което двамата кандидати демонстрират от самото начало на епидемията. Вижте още от Джанан Дорал. Разделени от 3 метра и 60 сантиметра и плексигласови прегради, Майк Пенс и Камала Харис влязоха в дебат, който от първия момент беше посветен на пандемията. Сенаторката Харис определи Тръмп като лош президент, а администрацията му като неспособна да се справи с кризата COVID. Американските граждани станаха свидетели на най-големия провал на президентска администрация в историята на страната ни. Бивш радиоводещ и опитен оратор, вице-президента Пенс опита да защити управлението на Тръмп. Американците трябва да знаят, че от първия ден президента Доналд Тръмп постави здравето на Америка на първо място. Преди да има повече от 5 случая в Съединените щати, всичките при хора, върнали се от Китай, президентът Тръмп направи нещо, което никой друг президент не е правил. Той спря всички пътувания от Китай, втората най-голяма икономика в света. Харис цитира мрачната статистика над 210 000 жертви на коронавируса в Съединените щати. Знаеха какво се задава и го прикриваха. Президентът каза, че е измислица. Омаловажиха сериозността на ситуацията. Като ръководител на щаба на Белия дом за коронавируса мога да ви кажа, че действията на президента Тръмп ни дадоха необходимото и жизнено важно време да се подготвим за най-голямата криза след Втората световна война. Вярвам, че това спаси стотици хиляди американски животи. Пенс заяви, че планът за противодействие на вируса на демократите е копия на този на републиканците. Климатичните промени, данъците и правата на чернокожите бяха сред другите теми. Харис подчерта, че тя и Байдън далеч не са толкова либерални, колкото се опитват да ги изкарат. Мисля, че този дебат трябва да се основава на факти и истини. А истината е, че Джо Байдън беше много ясен, че няма да вдига данъците на никой, който изкарва под 400 000 долара годишно. Господин вице-президент, аз говоря в момента. Ако не възразявате, нека довърша. Нека това е диалог. В противовес с хаос и обидите, които валяха между Тръмп и Байдън, този кратък словесен сблъсък беше единствения по-напрегнат момент в срещата на вицетата. Макар и никой от двойката Пенс Харис да не излезе като морален победител, той и двамата доказаха, че са достатъчно добре запознати с проблемите на американската политика и че биха могли да бъдат достойни заместници на своите кандидат-президенти, чиято обща възраст е 151 години. Както сами видяхте, вице-президентският дебат имаше още един главен герой, една муха, която привлече вниманието на милиони американци. След като касна на главата на републиканеца Майк Пенс и остана там почти 2 минути. В социалните мрежи тя предизвика истински фурор.
Кампанията на кандидата за президент от Демократическата партия Джо Байден реагира светкавично, като публикува в Твитър негова снимка с мухобойка в ръка. Посланието гласеше: «Дарете $5, за да помогнете на кампанията ни да полети». Отговорът на републиканците не закъсня. «Дайте на мухата бюлетина за гласуване», написа Келиан Конуей, сътрудничка на президента Тръмп. Демократите обаче приеха предизвикателството и веднага създадоха специален линк – flywheelvote.com. Мухата ще гласува, който обаче води към техния сайт. Редица звезди и известни хора също се включиха в шегите. Писателят Стивен Кинг написа: «Гледайте повелителят на мухите в главната роля Майк Пенс. Скоро и на вашата стриминг-платформа». Сега отново поглед към Европа и отношенията между България и Нидерландия, страната, в която има няколко хиляди български студенти и десетки хиляди живеещи и работещи наши граждани. Държавата беше особен случай на отношението си към COVID-епидемията, а също така има специално мнение за членството на България в Шенгенското пространство. С посланника ни в Хага Румен Александров разговаряхме по-рано. Над 3500 български студенти учат в Кралство Нидерландия. Каква академична година ги очаква? Какво трябва непременно да знаят? Здравейте! Действително, Нидерландия последните години се превърна в едно много привлекателно място за български студенти. Всъщност, Нидерландия днес е на трето място в Европа след Великобритания и Германия по брой на българските студенти. Броят им расте изключително бързо. През последната 1-2 години забелязваме и по-голям интерес, вероятно в резултат на перспективата за Брекзит. Това, което те трябва да знаят, е, че нидерландските университети подхождат много гъвкаво, нидерландското правителство също. До голяма степен оставено на самите университети да преценят дали да преминат към присъствени занятия от тази есен или да продължат с онлайн обучението. В голямата част от случаите става въпрос за смесен вариант. Колко голяма българската общност? В различни статистики видях от няколко хиляди до няколко десетки хиляди. Това, което ние ползваме като информация, от една страна е нидерландската статистика, официалната нидерландска статистика за броя на адресно регистрираните български граждани в Нидерландия. Той вече е над 40 хиляди. Но по мнение на нидерландските общини, както и по наши наблюдения, броя на реално пребиваващите в Нидерландия български граждани е между 2 и 3 пъти по-висок от този на официално адресно регистрираните. Тоест предполагаме, че става въпрос за от порядъка на 90 до 100 хиляди човек. Нидерландия доста променящо се справяше, както и други страни, с предизвикателствата на коронавируса. Има ли обаче някакъв урок, който трябва да знаем от тях? Това, което аз бих искал да. На което бих искал да обърна внимание, че Нидерландия от самото начало и до сега подхожда много умерено, разумно и прагматично към ситуацията. В първоначалния период, когато беше най-тежко от гледна точка на броя на заразяванията и натоварването върху здравната система, те се въздържаха от предприемане на крайни мерки. Така, например, там през цялото време не се изисква носенето на маски. Освен и то сравнително отскоро в градския транспорт и в много малко отделни райони на Амстердам и Ротърдам, които са твърде така гъсто населени с туристи и граждани. Също така, там не се стигна до ситуация, в която да се ограничава движението на хората, те да излизат навън, да спортуват. Напротив, те бяха насърчавани през цялото време, макар и индивидуални форми на спорт и физическа активност, но това беше съществена разлика с редица други държави. Много хора бяха скептични към подхода им в началото, но с течение на времето, средносрочен план, се видя, че всъщност ситуацията при тях се оказа доста по-добра от редица други държави, членки на Европейския съюз, ако говорим за Европейския съюз, дори сравнено с съседна Белгия. Очаквате ли в двустранните ни отношения да има някакъв ефект?
В резултат на този разумен, балансиран и умерен подход по отношение на мерките, които те прилагат, икономическият ефект не беше толкова сериозен, както в други държави членки, и не толкова сериозен, както в други държави членки на Европейския съюз. Той може би е съпоставим с този за България. Прогнозите бяха за между 7 и 8% спад на брутния вътрешен продукт. Вероятно към края на годината тези стойности ще се коригират, както навсякъде. Преди години външният министър на Нидерландия Стеф Блок в прав текст заяви, че София е нужен допълнителен напредък в борбата с корупцията и по-стриктна система, като последното се отнасяше до трафика на хора. Промени ли се нещо от тогава до сега в отношението на Нидерландия? Очаквам ли все така да бъде противник на българското присъединяване към Шенген? Сега, понеже споменахте трафика на хора, аз не бих казал, че специално по отношение на трафика на хора те имат някаква чувствителност и резерви. Знаете, в Нидерландия, в Хага, е седалището на агенцията на Европол, чрез която тя представлява един огромен информационен хъб, чрез която ние имаме прекрасно сътрудничество и с полицейските служби на Нидерландия, което е много ефективно и те високо го оценяват. Що се отнася до решението за Шенген, то трябва да се разглежда в един много по-широк контекст. В светлината на всичко, което се случи последните години в областта на миграцията и убежището, знаете, че атмосферата в ЕС като цяло стана много по-трудна в това отношение. От страна на Нидерландия има до известна степен догматичен подход. Те държат формално механизма за сътрудничество и оценка да приключи и едва тогава да дадат своето съгласие за Шенген, въпреки че и те самите отчитат факта, че формално механизма за сътрудничество и оценка и Шенген не са свързани. И поглед по-наюг към Европа, испанско градче се превърна в галерия на открито. Там беше открита изложба на графити и улични изкуства, в която участват над 20 артисти. Какво ги вдъхновява, разказва Цветелина Йорданова. Дон Кихот де ла Манча, мистер Бин, енигматична фигура, до която са изписани думите «Жените с добро поведение рядко остават в историята». Тези герои населиха улиците на Кинтанар де ла Орден, градче в централна Испания с едва 10 000 жители. Испански артисти от цялата страна дойдоха тук, за да развихрят фантазията си в тихите улички. Усещам безусловната любов, която се таи в човешкото сърце и която е в основата на цялото съществуване, на природата и на Вселената. Тази рисунка е израз на тези чувства. Това е начин да благодаря за всичко, което имаме на този свят. Вдъхновението на всеки артист идва от различни аспекти на живота, но сред големите предизвикателства за повечето художници тук е човешкото лице. Предложиха ми да правя графити и се съгласих, защото исках да опитам нещо ново. В Кинтанар де ла Орден тази експозиция се провежда за четвърти път и вече се е превърнала в една от любимите традиции на местните хора. Това ви пожелаваме приятна вечер. Бъдете с нас и в сайта на БНТ, в Фейсбук и в Ютуб по всяко време на денонощието. Сега ви пожелавам приятна вечер. Останете с България в 60 минути. Довиждане!